Таро съобщение. Това е генерално четене. Ако попаднете на този клип, значи той е за вас. В миналото се вижда представител на водните зодии Риби, Рак или Скорпион. Той е бил във вашите очи нежен романтик. Но в ситуацията, в която сте били, е имало доста интриги, лъжи или измами. Този човек е бил манипулатор, това ви е накарало да напуснете тази ситуация. В настоящето вие сте императрицата, решили сте да създадете нещо ново, но все още сте в капана на емоциите. Оставете сълзите да се излеят, след което продължете напред. Ще се наложи да съберете всичките си сили и смелост, за да избутате назад това, което е срещу вас. Бъдещето предвещава напредък, ще има задвижване, не изключено и пътуване. Вие се променяте и всичко се променя. Картата колелото на съдбата е знак, че всичко си движи в божествен ред. И картата на ангелите потвърждава, че промяната трябва да се случи.